Земетресение оплаши хората в района на Перник. Трусът е с сравнително слаб магнитуд от 3,5 по Рихтер, но извади на светло страховете след голямото земетресение от 2012 там. Николай Василковски по темата. Добър вечер. Земетресението тази сутрин е било слабо, но хората са се оплашили и е нормално да се оплашат, тъй като са преживели големия трус през 2012 година. Намираме се в село Мещица, в една от най-пострадалите къщи. Тогава може да видим всъщност щетите, които още тогава е нанесло земетресението. Точно тези хора, които живеят в подобни опасни постройки все още, те са се оплашили най-много. Тази сутрин на котлетата влекахте. И първо да запалим ламбата, така, стресна се, като знам тук какво е това чудо. Село Мещица, повечето къщи, пострадали през 2012 година, са частично или изцяло възстановени. В дома на баба Троянка обаче все още зеят дупки. Тя е получила помощ от 7000 лева за ремонт, но те не стигат. Така години наред, заедно с сина си, живеят в фургон. Пътечка, ти това... Тук на тази съхранна маса, тук това подгрее нещо чорбица. За сеизмолозите поредното раздвижване на земните маси не е притеснително. Това не е силна земетресна зона, Пернишката, и тя се разтовари от сериозните напрежения през 2012 година и последващите там няколко стотин труса. Епицентъра тази сутрин беше близо до град Батановци. Хората там твърдят, че са чули тътен. Като удар отдолу. Събудиме просто. Спях най-спокойно и направо ме събуди. Блока се разтресе. Слава Богу, беше за кратко. След това имах световъртеж, подкосяване на краката, чисто телесна реакция. И отново в Батановци голяма част от хората въобще не са усетили нищо. Както разбрахме, основният резултат от този сравнително слаб трус е оплахата у хората. Иначе щети по сградите от тази сутрешното земетресение няма. Николай Василковски за труса в Перник.